Един приятел на магистралата на стоп. Стопа не върви много, точно да се откажем и гледаме по магистралата, търчи един покъс и гащета и върти някакъв волан. Когато наближава, издава звук като от скърцащи спирачки. Момчета, за къде сте? За Добрич, качвай се на КамАЗа. Ти лут ли се, бе? КамАз, не виждаш, че тичаш по магистралата с един волан. Обаче шофьорът не заплаши, качвай се на КамАза и не се качихме. Като тичахме по магистралата, да пушах седия. По едно време, точно преди да излезе душата, отново чуваме звука от скърцащи спирачки. Спираме, шофьорът. След този завой ма после полицая знае, че карам без книжка и ще ме спре. Затова качвай се ти да караш, аз ще ми напиша напряко през старелицата и ще ви чакам на магистралата. Какво да правя? Качих се да карам. Нищо, нямам шофьорска книжка, карам аз спокойно КамАза и вярно за завоя после приближаваме, хвърлих волана и се ночих към полицая. Леле, какъв луд не посрещна. Накарани да тичаме по магистралата с един волан, с едно се возим на КамАз. Онзи, който кара без книжка ли бе? Къде е сега? Тича през старелицата и ни чака на магистралата. Полицаят извади едни дръжки от мотори, казва, качвай се на мотора, ще го хванем докато е пеша. Абе ти лут ли се, какъв мотор? Не виждаш ли, това са дръжки. Обаче полицаят не заплаши, качвай се на мотора, бе. И ние какво правим, качихме се. Тичаме през старелицата по едно време, полицаят крещи, абе ти защо се возиш право в коша? И да веднага сяда и аз какво правя, седам в коша. Тичам, аз клекнал от листата на царецата, се забиват навсякъде, режат като с нож. По едно време към на моя приятел, ами ние за тур и слязохме от КамАза, ми каже, бе.